но футболистите се вижда, че имат проблеми с малко са тежки, но това е съвсем нормално като за първи контролен матч. Мисля, че имахме и своите шансове да победим в този матч, но не, резултатът за мен не е толкова важен. Важни са как играят момчета и какви грешки правят по време на матчовете, за да могат да ги отстраняват. Имам изградено мнение за футболистите, които са на проби. Съвсем скоро ще бъдем в окончателно решение за футболистите, които са били при нас. Може би ще изиграят още една контрола. Естествено, след днешния двубой някои футболисти ще се тръгнат. Според мен место няма такъв нападател като в Атаки, който дори не си направи труда да се постарае малко да се покаже. Казахте, че от първи агър сте доволен, тук сега само контролите ли ще напрегнат и пак ще има тежка физическа? Вече с по-така тежките натоварвания приключихме и преминаваме в по-друг режим на работа, като вече тактиката ще е много залегнала в нашите тренировки, така че ще се изчистват много взаимовръзките между футболистите, пък и очакваме да дойдат и още нови футболисти и мисля, че отбора ще изглежда много по-добре в следващите контроли. Казахте изненади преди това да очакваме като селекция. Казахте в Атаки, че няма да стане. Значи да очакваме централен нападател. При всички положения ще има и нов централен нападател, като ние имаме и Камбуров, но трябва да имаме и алтернатива на Камбуров, така че при всички положения ще има нов нападател. А от най-младите доволни? Много съм доволен от старанието на моите футболисти. Естествено, те има какво да учат още, защото забелязвам доста пропуски, но много се стараят по време на тренировките и съм определено много доволен от тях. По-малко има от месец до началото на първенството. Ще ви стигне ли времето? Обикновено треньорите казват, че не им стига времето. Ние малко и закъсняхме, вървиме назад, може би с и организационно, и футболно вървиме с една седмица назад, но аз мисля, че ще успеем до началото на първенството да сме готови за първи отбор. Не е забавянето само при нас. Господин Станков, малко от играчите днес не взеха участие, като вратаря Стоян Колев, като Йордан Тодоров, като Сашо Тънчев. И тях има ли някакви проблеми? Те по-късно се включиха в тренировките на нашия отбор. Тунчев все още само тренира с нашия отбор. Йордан Тодоров имаше може би някакво вирусно заболяване, затова не взе участие в днешната среща. А Стоян Колев е назад с подготовката и затова не взе участие днес. Така че имаме още доста хора, които първо ще се включват в отбора и в контролните среди.